Какво става, хора? Аз съм Лав 12 и в момента ще ви науча как да си направите някакво ново лого. Ето го. Виждате какъв е адреса. Сега ще ви покажа как се прави. Мисля, че бяха и такива. За да си... Това ще ми бъде каналната страница, извинете ме. Така. Гледайте какво аз правя и ще видите. Така. Така, сега кое да си сложа, мисля, ето това да си сложа. Така. Нещо се бъгна. Така. И сега тази картина я сейвате. Ето така. Чакайте, че нещо се бъгна. Така. И ще пусна клипа, когато отида в другия сайт, където вече трябва да се преработва. И за сега чао. И така, хора, върнах се. Ето го следващото. Виждате го, ето адреса. Така. Ето я картината. Сега да започнем да направим страницата на канала. Така. Вижте мен, ето това най-много. Този шрифт най-много ми харесва. Сега ще го направя. То няма разлика как го пише. Е така черно ще бъде. За сега не изглежда много хубаво, но по-късно ще видите колко готино ще стане. Ако искате да качваме още клипове, се абонирайте за нас и ще качваме още клипове. Това ще е червено, е така. Не, черно. Е така, сиво, мисля. Е така. Така. И сега ще видите какво ще направим. Не тук. Вижте. Е така мисля да е. Сега ще ви покажа още няколко неща. Ефектите може да си ги променяте. Я как ще изглежда това. Не, това не ми харесва. Я ето това. И това не ми харесва. Така, не. Добре, не стана нищо. И така, време е да сложим разни такива работи. Стикери ще наслагаме сега. Ще ви покажа как. Ето ги стикерите. Е така мисля да го направя. Гадното е, че те не върват по две и не мога да ги направиш точно. Вижте. Все някак си ще са различни. Ето така. Мисля, че ги сложих. Мисля, че ги нацелих. Сега ще видим. Пишете в коментарите, ако нещо не сте разбрали, аз ще ви отговоря. Така. Е така с една експлозия отзаде. Или пък нещо такова мисля. Кое мислите? Аз мисля да сложа това. Я да видя дали ще глежда готино. Нещо лагано. Да. Мисля, че е готино. Subscribe много не се вижда, но нищо. The Gamers BG изглежда много готино. Нещо ми лагна компютъра. Не знам защо, но така става много рядко. Сега ще го изчакам да се оправя. Ще пусна видеото, когато се оправи. И така, хора, върнах се. Нещо се беше бъгнало просто. И сега ще продължим с направата на такова. На страница за канала ни. Извинете, нещо много съм се объркал. Я да видя какво е това. Аз нищо не виждам.
Я? Не, това не ми харесва. И така, мисля това да е. Така на мен ми харесва. Кажете на вас, ако ви харесва. Я да видим още нещо. Това е готино. Така ще го сложа тук някъде. Тук. Така. И това ще е за този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още такива клипове, напишете в коментарите. И чао!